Футболни, харесва ли ви това, което правя? Искате ли да ми ударите едно рамо да продължавам да го правя? Ако имате 18 години, натиснете линка в описанието на този клип, регистрирайте се в сайта PalmsBet и когато ви се пускат фишове с футболни мачове, го правете там, а не другаде. Какво ще спечелите? Бонус до 100 лева в секция спорт и бонус до 500 лева в секция казино. Благодаря ви и късмет! С преминаването на границата от 20 000 абонати в YouTube, Футболен мозък пуска първите си лимитирани тениски. Цената им е 17 лева без доставка. Ако искате да влезете в отбора и да си поръчате една от тях, пратете ми на лично съобщение в страницата на Футболен мозък в Instagram или в Facebook. 2 имена, телефон за връзка, офисна икон за доставка и размер. Първите 80 поръчали ще получат тениската си със специално послание от мен. Какво става, футболни? Велики битки в канала на Футболен мозък и по-точно един двубой, с който много голяма част от вас сте запознати. Става въпрос за финала на Шампионската лига в края на миналия век между Манчестър Юнайтед и Байерн Мюнхен. Какво се случва в него обаче? Какви са по-любопитните факти около този матч? И защо то остана като един от най-драматичните сблъсъци на последното стъпало в най-престижния клубен евротурнир. Манчестър Юнайтед. Много от вас ми писаха в коментарите, че искате клип свързан с този тим. Ето го и него. Ето го и клип свързан с играча, който по-настоящем е треньор на Червените дяволи, който първо беше легенда на отбора, а сега стъпи там у дома, за да може да възроди стария дух на Манчестър Юнайтед, онзи дух, който си спомняме още от времето на сър Алекс Фъргюсън. Личи си, че Оле Гунар Солскияр е попил от шотландския специалист. Със сигурност Юнайтед направиха по-добър сезон от очакваното и някак си от нищото се завърнаха на голямата сцена. Сега обаче няма да си говорим за настоящия сезон, а за онзи паметен финал между Манчестър Юнайтед и Байерн Мюнхен. Преди да минем към него, не забравяйте да се абонирате за канала на Футболен мозък с бутона Subscribe и камбанката, за да виждате всички видеоклипове, които качвам. А за сега ви пожелавам приятно гледане с поредния епизод на Велики битки. Датата е 26 май 1999. Рики Мартин, Бритни Спиърс и Backstreet Boys са на върха на музикалните класации. Годината, в която Ланс Армстронг печели първия си Тур дю Франс, а Владимир Путин пък застава начело на Русия. В тази майска вечер обаче погледите са насочени към едно конкретно събитие – финала на Шампионската лига. При мисълта за матча тръпки побиват милиони футболни фенове от Албиона до Бавария. Амбиция, страх, очакване, нетърпение. Един срещу друг в челен сблъсък влизат Манчестър Юнайтед и Байерн Мюнхен, а матчът ще бъде свирен от съдия, от когото ако не те побият тръпки, здраве му кажи. Италианското футболно страшилище Пиер Луиджи Колина. Шампионът от предното издание Реал Мадрид си е заминал на четвъртфиналите, а Манчестър и Байерн се срещат отново, след като вече играха помежду си в груповата фаза. Равенствата оттам 2-2 и 1-1 и атрактивните полуфинали срещу Ювентус и Динамо Киев подсказват, че днес ще гледаме шоу. И ако очакванията са по-опитният немски тим с играчи като Кан, Матеос, Бабел, Ефенберг и Баслер да изпълни по традиция безпогрешно указанията на Отмар Хицфелд и да си тръгне от Барселона с ушатата, то Юнайтед едва ли ще се даде лесно. Матчът обаче започва нервно за червените. Близо 100 000 зрители създават неповторима атмосфера, но сякаш виковете им са стъписали младите дяволи. Минутата е едва 6-та. Карстен Янкер е повален на границата на наказателното поле, а Колина надува свирката. Ефенберг и Баслер застават за топката, но първия се отдръпва. Шмайхел почти няма видимост. Хитър удар по земя на Баслер към вратарския ъгъл. Гол. 1-0 за Байерн. Наставникът на Юнайтед Алекс Фъргюсън побутва нервно очилата си и крачи забързано по тъч линията. Какво ли минава през главата му? Това е 13-та му година начело на отбора. Той вече е видял много, но за първи път се сблъсква с финал в Шампионската лига. Шотландецът си спомня първите си крачки в съблекалнята на Олд Трафорд. Първия си разбор. Очакваше ли, че ще се стигне до тук? Какво още му е приготвила съдбата? Той вече е спечелил титлата и купата в Англия през този сезон с Бекъм, Гигс, Невил, Стам и Шмайхел.
но изглежда ще изпусне най-ценното отличие. Трябва да действа. Първото и второто полувреме минават огледално, с натиск на баварците. Като по чудо резултатът още е 1-0. Минутата е 80-та. Времето по светлинното табло изтича като песачинки през пясъчен часовник. Манчестър Юнайтед изглежда в нокдаун, а матчът сякаш се доиграва. Немската машина навлиза в половината на англичаните все по-настъпателно, а Фъргюсън не спира да размахва ръце от тъчлинията. Ще подпечата ли с втори гол трофея си Байерн Мюнхен? Мемет Шоу дриблира по границата на наказателното. Това е прехвърлящ удар. Топката минава над ръцете на Шмайхел. Датчанинът е сигурен, че обърне ли се ще я види в мрежата. Но греда. Няколко минути по-късно таранът Карстен Янкер се хвърля за задна ножица и разтриса напречния стълб на Шмайхел. Голът просто не иска да влезе. Фъргюсън може и да не е играл в големи отбори като футболист. Реално не е и ръководил големи отбори преди да стъпи в Манчестър. Но шотландецът е научил полезен урок през годините. Да се бориш до край. Да си вярваш. Да гледаш в очите всеки, който те е подценил и за секунда, и да му кажеш: ще го направя, ще те победя. Характер, с който той се добра до това място. Дух, който няма да му позволи да загуби тази битка. Амбиция, която го тласка към успеха. В 67-та минута Фъргюсън е пуснал в игра първото си оръжие – нападателя Теди Шерингам, а в 80-та е време за второто – острието с бебешко лице – Оле Гунар Солскияр. Четвъртият съдия вдига табелата за 3 минути продължение на матча. От скамейката на баварците са вече готови да ликуват. Матеос и компания на терена пък скачат с типичния немски хъс за всяка топка. Отчаяно центриране е отбито в корнер. Манчестър ще има своя шанс. Един единствен преди мечтата на Фъргюсън и Юнайтед да рухне тотално. Вратарят Шмайхел вече е в наказателното поле. Бекъм центрира. Разбъркване. Гикс стреля от място, а топката се разхожда в наказателното на Байерн. Там е Шерингам, забит между защитниците. Гол! Юнайтед възкръсна в добавеното време. Целият щаб тича по терена. Сърцата на играчите ще се пръснат от щастие. 1-1. Ще гледаме нови 30 минути футбол, които в крайна сметка ще решат на къде ще пътува трофея. Помощник-треньорът Стив Макларън идва при Фъргюсън и го пита за указанията, които да дава на играчите за продълженията, а шотландецът лаконично отговаря: Стив, матчът не е свършил. В 93-та минута Бекъм отново центрира от корнер, а футболът вижда сцена, която и най-екстравагантният сценарист не би написал. В отличен матч, който контролира 90 минути, Байерн Мюнхен загуби. И то жестоко. Съдбата просто беше отредила величие за дяволите на Фъргюсън. Един луд по успеха шотландец, който изпрати на терена Шерингам и Солскияр. Първият засече, а вторият довкара. 2-1. Победа. Солскияр е в прегръдките. Шмайхел се върти през глава от щастие. Требъл за Манчестър Юнайтед след една от най-откачените вечери в историята на Шампионската лига. Няколко дни по-късно Алекс Фъргюсън получава званието сър. А оттам насетне приказката му в Юнайтед разказва за още много трофеи, късни голове, драма, радост и сълзи. Не, сърът не е на скамейката. Той гледа с усмивка отстрани ученика си. Оле Гунар Солскияр е там, за да наследи човека, научил го да се бори. Разкрива му тайната как да вярваш до последната секунда. Тогава, когато противникът най-малко го очаква от теб. Този дух не се купува. Той се предава. И се носи дълбоко, в сърцето. Заедно с спомените за една луда вечер в Барселона. Там вляво, точно под емблемата. Футболни, това беше новия епизод на Велики битки, една от любимите ви поредици тук в канала на Футболен мозък. Ако той ви е харесал, удрите бутона лайк, не забравяйте и да се абонирате, ако още не сте го направили, с бутона subscribe и камбанката, за да виждате първи клиповете, които качвам. Страницата във Facebook на Футболен мозък е ето тази, а страницата в Instagram е ето тази. Харесвайте, последвайте там, пишете ми на лични съобщения, пращайте ми снимки, видеоклипове, свързани с любими
любимата ни игра, които в последствие да кача на страниците на Футболен мозък. Също така следете и Community таба, където ви пиша, давам ви повече информация за клиповете, правя анкети и така нататък. Пишете в коментарите дали искате да продължавам с рубриките, които досега поддържаме и правим епизоди за тях. Или пък искате да направя чисто нови рубрики в канала на Футболен мозък. Давайте ми вашите предложения за рубрики и за видеоклипове. Разчитам на вас, защото не само аз съм футболен мозък, а и вие сте такива. Отново ви го напомням. Благодаря ви искрено за подкрепата и запомнете от мен, играта живее в сърцето и кара мозъка да полудява. Ще се видим скоро, футболни! С преминаването на границата от 20 000 абонати в YouTube, Футболен мозък пуска първите си лимитирани тениски. Цената им е 17 лева без доставка. Ако искате да влезете в отбора и да си поръчате една от тях, пратете ми на лично съобщение в страницата на Футболен мозък в Instagram или в Facebook. 2 имена, телефон за връзка, офисна икон за доставка и размер. Първите 80 поръчали ще получат тениската си със специално послание от мен. Кратка реклама за край. Ако имате 18 години, ви съобщавам, че ще получите бонус до 100 лева в секция спорт и бонус до 500 лева в секция казино след регистрация в сайта PalmsBet чрез линка в описанието на този клип. Играйте там вместо другаде и помагайте на Футболен мозък междувременно. Благодаря ви и късмет! In case you ain't know, so it's all. If my name was Willis, they'd probably call me Will. But I'm the illest, so that's why they call me Ill. Ill. You niggas disgust me, and they ain't talking about shit unless they discuss me. Funeral fab, yeah, I'm in the building, y'all.